Иновативни хибриди рабица представи фирма Рапул в Североизточна България. На полето край варненското село Изворско гостите на открития ден видяха 9 конвенционални и 4 Clearfield хибрида от маслодайната култура. За презентацията пристигна Рене Бранд, продуктов менеджер в Рапул International. Какво отличава рабицата на Рапул от всички останали? Ами това, че е на Рапул. Това бих казала, че основното нещо, което я отличава. Естествено, пак ще спомена тук немското качество. Ще спомена прецизността в селекцията. Ще спомена това, че Рапул е единствената компания в света, не само в Европа, в света, която работи с двата типа селекция, МСЛ и Огура. Какво е преимуществото на този тип селекция? Тук имаме по-компактни, по-малки растения, които обаче образуват по-дълги шушулки с повече наброй семена. Т.е. компенсирането на добива при единия и при другия вид. Не можем да кажем, че при единия вид има ощетение от към добив за сметка на другия. Основната цел на селекционерите на Рапул е стабилният добив от рабица през годините. Българските фермери могат да разчитат на студоустойчиви растения с мощна и здрава коренова система. Това са хибридите, които ние предлагаме на нашите клиенти, наред с изключително добрия фитосаритарен профил. При основните хибриди Далтон и новият Дарио, генетична устойчивост на фома с RLM7 гена. При всички хибриди много добро разпукване на шушулките, при всички хибриди отлична устойчивост на полягане. Ние никога не сме били свидетели на полегнали посеви. Ако трябва да кажа нещо с конкретна цифра, мога да говоря за Мерцедес, един от нашите топ продукти, който миналата година в условията на минус 28 градуса в продължение на 7 дни в Полша без снежна покривка имаше 14% повече оцелели растения от Мерцедес в сравнение с другия най-студоустойчив хибрид. Да не говорим, че имаше много хибриди, които бяха на 100% загинали. С много добра студоустойчивост се отличава новият хибрид Дериот. Най-високо добивният хибрид, който доказват и резултати от официални изпитвания, от демо опити, от фермерски полета в различни страни. Тук говорим за добиви от над 500 кг от декар, без да полагаме някакви специални грижи. Агрономът Лъчезар Бачев от село Изворско залага на немската генетика вече 5 години. Землището, в което се намираме, е подложено на много сериозни условия по време на зимния сезон. Тук е открито, духа, обикновено полетата оставят оголени, без снежна покривка, което е много сериозно предизвикателство за всички хибриди рапица. Clearfield хибридът Edimax е познат на фермерите заради стабилните си добиви през годините. Феникс е отново поколение, предназначен за технологията чисти полета с подобрена хербицидна толерантност. При официални изпитвания в Румъния и България е показал до 600 кг на декар. Селектиран е за континентални условия, студоустойчив и толерантен на суша и стрес.